дълбините на Родопите, обвита в мъгли и сенки, се крие една врата между световете, пещерата Дяволското гърло. От векове това място е пропито с мистика и древни легенди. За древните траки то е било свещен портал, през който душите на великите вождове и войни са преминавали в отвъдното, съпроводени от тържествени ритуали. Но най-известната легенда, която отеква в тъмните зали на пещерата, е тази за трагичната любов на Орфей и Евридика. Сред идилични поляни под звуците на неговата вълшебна лира, любовта им разцъфтява. Щастието им обаче е прекъснато, когато змийска отрова отнема живота на Евридика, оставяйки я бездихан на връцете на сломения Орфей. Обзет от скръб, митичният певец решава да направи немислимото. Той слиза по стръмните стъпала в мрачното гърло на пещерата, решен да върне своята любима от подземното царство. С музиката на лирата си той успява да умилостиви дори суровия Хадес, владетеля на мъртвите. Хадес му позволява да изведе Евридика, но при едно условие да не поглежда назад, докато и двамата не излязат на слънчева светлина. С надежда в сърцето, Орфей повежда Евридика нагоре по тясната пътека. Светлината вече е близо, но в миг на съмнение и копнеж той се обръща. Това е фаталната му грешка. Пред очите му силуетът на Евридика избледнява и изчезва завинаги в мрака, погълнат от подземния свят. Съкрушен Орфей излиза сам от пещерата. Легендата разказва, че от неговите неутешими сълзи се е родил извор, а бучащата днес подземна река носи вечната му скръб. И така в пещерата Дяволското гърло митът среща историята, а легендата живее, нашепвайки за вечна любов и трагична загуба.